Какво е това сега, кажи ми? Какво е? Лаван. От какво се приготвя? Друго? Вода и лед. И? Вода, лед, мента и лимон. Здравейте и добре дошли на нашият втори регионален фолклорен празник Енелденска китка. Празник на билките, слънцето, водата и лавандулата. Организиран от настоятелството на Народно читалище Просвета 1896. Приветствие към всички вас ще поднесе кмета на Меричлери Йордан Милев. Уважаеми гости на град Меричлери, уважаеми съграждани, според народните вярвания, преди да тръгне към зимата, на този ден слънцето се къпе в водоисточници и прави водата лековита, а билките имат най-голяма сила. Най-сърдечно ви поздравявам с празника. Пожелавам здраве и благоденствие на вас и вашите семейства. И нека магическата сила на водата да ни даде енергия за нашата работа и грижа за природата. Нека енергетинския венец, сплетен от набраните целебни билки, ни пази от зло. Пожелавам ви силата на този ден да ви съпътства през цялата година и да ви дари с успехи вас и вашите семейства. Изказвам специални благодарности на ръководството и самодейците от читалище Просвета за положения труд и отдаденост в организирането на този прекрасен празник, както и усилията им за съхраняване на традициите, предавани от векове. Честит празник! А сега искам да ви прочета един поздравителен адрес, пристигнал при нас от кмета на община Димитровград, господин Иво Димов. Уважаеми господин Милев, уважаеми жители и гости на град Меричлери, приемете моите поздравления по случай празника на билките, слънцето и лавандулата, Енелденска китка. Месец юни е един от най-хубавите месеци в годината. Той е носител на топлина, надежди и купнежи. Едни от най-красивите празници са по това време на годината, защото лятото е навсякъде и животът кипи. Районът, в който е разположен Меричлери, е красиво обгърнат от лавандулови поля. Радвам се, че предавате на децата ни добрите традиции, които сте наследили, и възраждате любовта към земята и билките. Така пренесени познанията на нашите предци ще отекват и в децата ни. Продължавайте да работите за популяризирането на вашия град в хармония между модерното и традиционното. Бъдете живи и здрави, щастливи и усмихнати.
Посрещнете празниците, както подобава, с много музика и танци. Честит празник! От името на Народно читалище Просвета 1896 искам да благодаря на нашите спомоществуватели АгроММОД, Мери Смит 52 ЕОД, Каолин ЕОД и Сдружение Заедно за Меричлери, Аптека Гечев и Хубен Петков. Благодарим ви, мили хора, да сте живи и здрави! Специални благодарности на Агромери ООД с управител Димо Димов за предоставената ни възможност да посетим прекрасните лавандулови масиви и наберем лавандула, а също и за тяхното гостоприемство и щедрост. Пожелаваме богата реколта и берекет на всички производители на лавандула в Меричлери. Благодарим на колегите и самодейните колективи, които уважиха нашият празник. На този хубав ден искаме да ви помолим да отворите сърцата си, да помогнем и бъдем съпричастни към болката на Димислава Николова. Тя е само на 21 години и се бори с коварната болест сарком на Юинг. Тя е с меричлерско потекло и е правнучка на нашата бивша самодейка и много добра певица Донка Велева. Кутията за дарения е поставена вдясно от сцената до напитките, приготвени от нас. Ръка, която дар дарява, никога не обеднява. Сърце, което обич дава, никога не устарява. Искам да благодаря на всички, които са дарявали до момента за поддръжка на гробищата и с инициативния комитет, който събира средствата, взехме решение всичко събрано до момента да бъде дарено. Така че благодаря на всички, които до момента са дарявали за гробища, тази сума ще бъде за по-благородна кауза. Останалото си остава за мен. Да свърша работата с почистването. Еню Дене, това е старинен български обичай. Повратна точка в митологичния празничен календар на древните народи, свързан с лятното слънцестояние, когато денят е най-дълъг, а нощта най-къса. Енюв ден е любим летен празник на млади и стари, който разделя годината на две. Вярвало се, че след него зимата тръгва по своя дълъг път към хората. Народът го знае още и под името Енюва китка, пеене на пръстените, мълчана вода, Енюва буля, както и да го наречем. Това е един красив празник в средата на годината, скъдъл в душите на хората, почитта към природата, към цветята, надеждата, целебната сила на билките. Направихме за всички вас еньовски венец от билки и ви приканваме да минете под него за здраве и късмет. За децата под дървото на маси сме предоставили материали за арт-работилничка, където да си направят картини от апликация на билки и цветя. Ще имате възможност да опитате чай от билки, събирани от нас, и студена лимонада с лавандула. За вас сме приготвили и еньовски кът за снимки. Танцувай, слънце! Днес е Енюв ден. Днес билките целебна сила носят. Пред изгрев трябва тях да ги берем, роса да мие и нозете боси. Танцувай, слънце, виното кипящо, с 12 билки нека упоим. За теб ще пием еликсир от чашите и топлината с теб ще споделим. Танцувай, слънце, дълъг ти е пътя, но днес на своя връх ще се качиш.
магична сила в билките се къпе, отпи от тях, болешки да спасиш. Танцувай, слънце, аз ще ти направя един венец на слънчева глава. От билките на Еньов ден, за здраве, на теб, любимо слънце, ще дада. За вас ще пее групата за народни песни при Народно читалище Просвета 1896, град Меричлери, с ръководител Величка Костова и акордеон Дечко Йорданов. Те ще изпълнят песните «Янка през гора вървеше», «Раде, раде, бяло, раде» и «Тинке, тинке». Thank you.
нашите малки сладуранки Пламена Митева и Изабел Йорданова ще ви поздравят с няколко стихчета. Слънчо се окъпа в бистрата вода и поръси шепичка с утрешна носа. Жадна попита, пилки се тя. Земята цяла засия, слънцето танцува, несенью ден, всеки да празнува здрав да е блажен. Малки танцори от група за български хора Пъстра китка при основно училище Димитър Матевски с ръководител Таня Хубенова ще ви поздравят с танца Дядовите добриви пет снахи. Don't
щастлива съм да ви представя децата от Народно читалище Нов път 2011, село Добрич. За вас ще пее детска фолклорна група Добричанче. Thank you.
А сега ще видите танцовата група Добричанче от същото читалище.
фолклорна група при Народно читалище Никола Вапцаров 1895, квартал Черноконево. Те ще изпълнят песните «Тръгнала ми е Тодора» и «Замръкнала Станчица». Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
А сега за всички вас ще пее фолклорна група към Народно читалище Пробуда 1927 в село Бряст. Те ще изпълнят песните «Димо си конча стягаше и славе и ми пее».
зелени билки в утрото ухаят и слънцето дарява топлина. Магия става лятната омая с мирис на лекуваща трева. Наши гости са и група за народни хора Доброшин при Народно читалище Пробуда 1926-та, село Добрич. Те ще изиграят хората Варимезово и Пиринско четворно.
Давай махия горе на сърце му. Не гледай лево, десно, подругите. Знай дека аз момче за тебе. Да ви напомня за кутията за дарения, която сложихме тук при лимонадата и при билковия чай, за младата Димислава Николова, която е само на 21 години и е болна от коварната болест сарком на Юинг. Ако някой не е чул или не е разбрал, кутията е до лимонадата, така че нека да бъдем милостиви, нека да бъдем хора, и ако трябва дори едно левче да дадем, но от сърце да е. Гости на нашия празник са и самодейците от Народно читалище Пано Ангелов 1926, село Брод. Ще чуете песните «Аз искам Янке» и «Мама на Марийка». Thank you.
А сега искам да ви представя малката Ясмина Опалченова, която ще ни изпълни "Море чиче рече". Море двете даски се строшише, а поби воле се помацише. Самодейците от Народно читалище "Просвета" 1926, село Крум. Те ще изпълнят песните "Червен божур" и "Цъфнало цвете шарено".
А сега ви представяме едно талантливо момче с меричлерски корени. Александър Минчев. Той ще изпълни песните Маристано и Първом Първо. Thank you.
Браво на Алекс, да му пожелаем да е жив и здрав, да расте и да разнася славата на българската народна песен навсякъде по света. А сега съм щастлива да ви представя група за народни хора Магия. При Народно читалище Просвета 1896, град Меричлери, с ръководител Мариета Делчева. Те ще изпълнят хората Витаново и Дайчево. След това каним всички на хорото с народния певец Тенчо Тенчев и съпровод Живко Димитров. Ай, я нищо не съм свободен.
Ей, раз, проба. Ей, раз, едно, ей. Ей, проба, едно, ей, раз. Хубаво, така е изкупало.